Бизнес парк София разполага с 14 сгради с обща площ от 210 000 квадратни метра, като всяка сграда е индивидуална и предлага модерна работна среда. С течение на времето технологиите напредват бързо и старите системи за сграден мениджмънт се налага да бъдат подменени с нови такива. В сътрудничество с нашите партньори от Telelink Infra и екипа на Бизнес парка успяхме да идентифицираме ключови области за подобрение в системите за сграден мениджмънт. Идеята ни беше да направим по-модерно и автоматизирано управлението на всички системи във всяка една сграда и съответно централизирано управление, за да може по-голям комфорт да осъществим към нашите клиенти, да намалим енергийния разход и да имаме проследимост на всеки един енергиен консуматор. Основната цел на проекта беше изграждане на единна система за мониторинг и управление на съществуващите ОВК инсталации във всички сгради на територията на бизнес парка, подмяна на крайните точки и елементи от тази инфраструктура, както и подмяна на всички измервателни устройства за управление и следене на енергийните потоци. Основната ни цел беше да намерим партньор, с който да успее да постигне тази непрекъсваемост на процеса по време на подмяната и реновацията на системата, която всички търсим. Telelink отговори изцяло на нашите очаквания. Telelink Infra е дългогодишен сертифициран партньор на Siemens, с когото сме изпълнили редица съвместни проекти, последният от които беше реновацията на системите в Бизнес парк София. Внедрихме платформата за сграден мениджмънт на Siemens Lesigo CC, която ни позволява отдалечен достъп 24/7, индивидуално адаптиране на всяка една сграда поетапно и лесна комуникация с новите разходомери, които също са на Siemens. Управлението на всички сгради от една мениджмънт станция носи огромни предимства за големи кампуси като Бизнес парк София, като това подпомага намаляване на оперативните разходи и по-добра координация на персонала. Платформата може лесно да бъде адаптирана и разширявана спрямо нуждите на клиента, като по този начин подсигуряваме дългосрочност на инвестицията. Нашите наематели търсят модерни и функционални сгради, като едно от основните им изисквания е BMS, с който може да се осигурява максималния комфорт на всички работещи в офис пространствата. Като един от наемателите в Бизнес парк София, ние можем да оценим повишения комфорт в следствие на реновациите на системите в сградата. За инвеститори, които вече са взели решение за реновация на своите сгради, на първо място бих препоръчал да обследват своите текущи инсталации и след това да идентифицират възможностите за подобрение. И не на последно място да не подценяват енергийната ефективност и устойчивост. Това не е просто тренд, а вече е необходимост.